Бихте ли поверили здравето си на човек, когото познавате? Истинското здраве идва от личен пример и от общност. Ако се събереш с хора, които се грижат за здравето си, правят някакви неща, за да подобряват здравословното си положение, неминуемо и твоето здраве ще се подобри, защото ти ще общуваш с тези хора, ще искаш да бъдеш като тях, ще искаш да прекарваш повече време с тях и ще правиш нещата, които правят те. Същото се отнася за финансите, за хобитата, за нещата, които искаме да постигнем. Ако се събираме с хората, които правят това, и ние ще постигнем това, което е в нашето обкръжение. В ЕЛАР ние имаме такава общност. Ние всички се грижим за здравето си и помагаме на други хора да правят същото. Ти ще бъдеш сред свои, сред хора, които искат твоето благополучие, които искат твоето здраве, които искат да ти бъдат пример, защото те вече са го постигнали това. Защо ние, родителите, следим с кого се събират децата ни? За да определим средата им, за да знаеме, че тази среда е добра за тях и не ги пускаме просто ето така. Същото е с всяко едно нещо в нашия ни живот. Петте човека около теб, ако правят това, което правиш и ти, ще постигнете едно и също. Ако има хора около теб, които искат и си поставят по-високи цели, и ти ще започнеш да си поставяш по-високи цели. Неминуемо. Това е ролята на средата. И когато тръгнеш по този път, вижда ти се трудно, защото губиш хора, които решават да останат на същото място и да не се движат с теб. Това обаче не трябва теб да те спира. Техният живот си е в техните ръце и ти трябва да продължиш напред. Никой не остава в живота ни за постоянно. Съучениците ни се пръскат, колкото и да си обещаваме да бъдем заедно и да се събираме всяка година, не успяваме. Приятелите отиват да живеят на друго място и ние се разделяме с тях. Този, който остава, си ти, с твоето тяло, с твоето здраве, с твоите мечти, с твоята любов към това, което правиш и така както живееш. Затова трябва да се погрижиш за себе си. И ако искаш да живееш по-добре, намери среда от хора, която прави точно това. Ако искаш нашата среда, пиши ми среда в коментарите.